Come on. Já jsi měl? Kde jsi mám tě? Kde jsi ty? А къде е Самуил? Тук. Ми не те виждам, не знам къде си. А, къде отиде ти, бе? Не се виждам нищо. Тук е кръка ми. Та е ли? Кръкът е ли това? Бре. Мамо. Няма ли то? Алло.